Добро утро, момци, девойки, добре дошли едно ново видео. Я съм Кристиан, днес момци, девойки, снимам така влогче. Оки си сме отвън не го не гледат бързо. Ги снимаме да му за утренско влогче, там на сатата е 5 и 20 вали, да, 5 и 20. Ако знам да гледам на сатата, what the fuck. Сега гледаме до една прекара и да си купим дорочек. А у спътки си направим муавец, това сега топ. Значи, само че вчера сте видели на свой, само че защо парейки да поидваш мотора и яда да ги снимам. Няма вече. Иначе само сега да ви кажа, вчера само ще да завърши свършение и тие ще имате гледано около сторито дали съм лепотан или ужас. Повечето бе за лепотан, така да хвала, що ми ще гласахте дека съм лепотан. Че убавно ще гласа и не планирам да меням фризура, бидейки ова фризура планирам да си съдържа някъде другечко време. Що гледате от коли вие имам очите. Извинете, ще чувам ли, не знам, хайпен съм кава. 5 сата са вали, никъде не съм станал на ваго 5 сата са вали и не им се държала вака видео 5 сата са вали, това ще ебига. Малце ки си влоем, малце това. Малце ки бълнираме на царно някой не фадат джандрима да ме казнат. А аз почвам и без маска. Абе я маска забравих, па и и маска забравих, и ръкавици и средства за дезинфекция. И аз съм легенда, брат. Ти ги няма. Ева, да се тръгне да се зяпаш. Ама умам стой го, сържи ми се, умам стой. Няма да меням, вага ги си имам сега без капагаля ми. Това фризура на мен ще свия. И знам дека повече видео килия са фризурата и това е. Расте на бетон, мир през светът. Постана Хелбой и казна, сето право во пекол. Хелбой значи пекол на момче. Сега има да си купим дорочек и брам кипа наши двер. Мейкица ги си купим дорочек. Защото мейкици нямам едно отдавна. Кринч. Куда ги на сватба пичковата. Само секунда да дизам той. Не. Здравейте, таки една мекица. Мекицата не е готова още. А има нещо, например, за вие пари? Върз може. Ки ще купим гивачи. Гивачи разделяния и това. Топ. Топ ли се? Не. Хвала. Чао. Ето точно има? Не, повече имаш. Ако да, не... Окей. Има да бъва работен ден. Чао. Си купихме дорочек и то е то. Браги ги ти падна и пари и гераги све ги ти падна. Найс. Си купихме дорочек. От пекара 10 е безплатна реклама на мен. Имате пекара 10. Си купих дорочек, мекиците имат. Защото... Съм си купил. Мекиците имат, защото кой е будала. Ги прави мекици, от 10 я по 10 до 5 сата са байли. Вот. Ако се радва какъв Янко ще се трелеле, местева в така ще си игра. Расте на бетонен мир... Не, кога песна да си я запям? Се смеям као Джокер на секоя рана, ланци као Джокер, Долче и Габана. Дай ми на ноке за мене душа дава, и ти очи зелени ко марихуана, гази ме. Окей, доста се кринджам. При кринчме доста, ще бям да бе. Лево ли камера видят, но вау. Аз сега си чекам да не бия зелено. Хвала батин и да гасна макс. Расте на бетон, не Хелбой, значи колко напна више с Хелбой с Джокер. Напна в перар, значи няма ден да не помине Кико да не слуша Хелбой или Джокер или Двабан или колко и да се. Не знам, ще видя наслов на влогата ли... Какъв смисъл на нещо? Ето утренско влогче. Да, утренско влогче. Епа момци да девойките чинят, това баща да заведа.
Ако се допадна, можете да колко ни трябва? 5 минути и 27 секунди някъде. Монтирайки картина, това беше това за видео. Ако се допадна, можете да досете лайк, subscribe и за някой си 4 или прегледам фалта 10 000. Така, аймо. И раз. А ние се гледаме, но се не нави. Аз следно видео. Peace.